अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज Iz Džemate Ahmadija Amerika अमेरिका का годишното събрание Джалса Салана е почнало и втори път аз участвам в събранието. ये जलसे Това събрание, което всека година в различни държави в света правят различни държави, различни джамати. जलसे की ततब्बों में है। Това е почнало от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, от обещания Месия. Целта това е било на обещания Месия, че те да бъдат наследници от истинските блага и беркети, които членовете на джамаата да оправят своето или да напредват в живота също и в духовността също, и те да бъдат, тези блага да бъдат постоянно част от техния живот и те да бъдат постоянни беркети върху тях и блага върху тях. И тези блага и беркети тогава се получава, когато човек има истинска таква, значи истинския начин да се бои от Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, всички, които участват в събранието, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам мечтаеле от тях, че те да същия цел да отиват в събранието и да постигат на тези нива, и които не обръщат внимание към да интересуват да постигат в тези нива. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е притеснили от тях, както този събрание идва заради събранието с Ахмедиите получават беркети и блага. Също е голямо предупреждение за Ахмедиите, че Аллах Таала е дале шанс, че той в година веднъж, че той да се поправи в своите слабости и отново още веднъж той да напредва в своя духовността и в своите добрини и да почиства своя характер също, но да грижи за тези всички условия. Той, ако не е опитвале, не е трудиле, ако той е трудиле или опитвале, тогава следващите години той не е бил постоянен, който трябваше да пази
на това ниво, ако беркетите на събрание и блага от събрание, ако един Ахмеди да знае, че какви са свързани с събранието и да опитва да получи това всичко, тогава във всяка година, когато той участва в събранието, тогава в тези беркети и тези, които промени има, той ще събере многократно. Тогава във всяка година той ще напредва в таква и напредва в вярността и напредва в своя религия. И тези нива, които са, те ще ни водят на това ниво, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е мечтал, че ние да бъдем на това място. Значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещание Месия, тази мечта, който е мечтаеле, ние трябва да обръщаме внимание, който той е мечтаеле, че това състояние да бъде на тези хора, които участват в събранието, и целта на събранието в сърцето на обещание Месия, каквото е било и който той е показале. И показале в тези думи, че в този свят повече да обръщате внимание към отвъдния живот и и вашите внимания и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е много настоявале, че в себе си да садете семка от таква. Таква означава, че права за Аллах също да грижате и да имате страхопочитание от Аллах Таала и да се боите от Аллах Таала и същия начин да грижите за човечеството, права за човечество да грижите и да страхувате от Аллах Таала и да и такъв начин да грижите за хората. Най-първо, който право има на Аллах Таала, правата от Аллах Таала, най-първо това е ибадат. И от ибадатите най-първо е намаз. За намаз Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че това е мозък на ибадат, на благослужение. Това е мозък на благослужението. Миналия хутбе аз съм обяснил за тази тема. Значи тези хора, които не са слушали това хутбе, тогава да слушат и на своето ибадат и своето молитви. И да най-малко те да грижат за своето тези нива да постигат. И когато във времето на събрание заради околна среда или намаз вие с джамат ще правите, и тогава това да бъде част от вашия живот, че вие постоянни да бъдете, че с намаз, баджамат, с джамат да правите и на събранието, дни на събранието, постоянно това да молите, че вие да бъдете постоянни в молитвите и молете, че Аллах Таала да даде на всеки един възможност, че истинския начин Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да от нас всеки един да грижи правата на Аллах и правата хора. Още едно нещо искам да ви изясня, че тези хора, които идвали са в събранието, за техното улеснение събираме молитвите и шарият ни позволява, но в къщите и без някаква сериозна причина ние да събираме, ако молитвите това не е позволено, някои къщи постоянно събират молитвата, намаз постоянно, защото когато от деца ще питаме, че колко има молитви на ден, тогава децата, някои деца казват, че 3 молитви. 3 намази има. Много ясно се личи, че в тези къщи не грижат за намаз в Коран Карим. 5 молитви на ден Аллах Таала ни е казале Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям чрез своя характер, чрез своето дела ни е показале цел живот, че 5 намаз, 5 молитви трябва да праваме на ден и как трябва да праваме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещание Месия, многократно ни е казале за тези, ние обърнали внимание към 5 молитви, 5 намаз
И миналото хутбе аз съм обяснила чрез думите на обещания Месия към как той обърнале внимание към молитвите, така също наши нива да бъдат високи към таква и да грижиме за права на Аллах Таала, само да не сме постоянни в молитви. Даже има и други някои задължения на нас, след това има нафал намаз и нафал има и да украсяваме нашите намаз, нашите молитви с нафал и тахаджуд намаз да украсяваме. И тези 3 дни много хора обръщат внимание към тахаджуд молитва, среднощна молитва, преди сутришна молитва и те тогава да правят защото когато има някаква слабост в фарз намаз, тогава чрез нафал намаз допълваме това слабост и Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни обръщали внимание и той е казал, че нашия джамат трябва, че нашия джамат задължително да правят тахаджуд намаз, който не е много дълга молитва. Тахаджуд намаз не може да правят, само те 2 нафал може да правят. Той ще има шанс, защото това време молитвата има едно много голяма сила, защото те от истинския тръпка и от истинския болка се прави тахаджуд намаз и докато няма истинска болка в молитвата, в сърцето ако няма, тогава един човек как ще се освободи от приятния сън? Значи събуждане от съня, това означава, че човек жертва своя сън заради обичта на Аллах Таала. Значи това време, когато става човек това време, когато човек събужда, на него сърце има една болка, едно внимание и в това ще получава в сърцето една болка и плачене пред Аллах Таала и това плачене и това болка и това тръпка после чрез това състояние после Аллах Таала приема молитвата на човека и Аллах Таала една голяма промяна прави в човека. Днешния свят, днешното време, различни програми има, хора по-късно спият и наистина тахаджуд време на тех е много трудно, в това положение е много трудно да стават и който стават в това време, в това състояние на тахаджуд намаз, това е истина много голяма жертва и това, където на човек дава близостта на Аллах Таала и там също има една голяма полза на човека за себе си и наистина права на Аллах Таала в религията на Ислама най-голямото право има, че човек трябва да грижи за своя брат, въпреки това, че или може така да казваме, че най-първо той трябва да грижи за своето братия, значи за човечеството трябва да грижи и без да праваме разлика, че кой е от коя религия или кой народ е, заради човечеството, заради това, че той е човек, Аллах и неговия пратеник Хазрат Мухаммад саллаллаху многократно ние казали, че трябва да грижиме за човечеството и който е момин, който е вярващ, за него най-вече Хазрат Мухаммад саллаллаху казали, че той е много задължен, че той трябва да грижи за човечеството. И вярващите трябва да грижат за това и да обръщат внимание за това. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, когато селта за събранието е казали, че обръщате внимание, че да грижите за права на човечеството и за своето братия да имате любезността и обичта и да не бъде само това свързано с събранието.
че дни на събранието само трябва да обичате или да уважавате. Обикновени дни също трябва да показвате това чувство към своите братия. Значи всички хора са един на друг брат. Някога малки недоразумение, братията се сърдат един на друго и после няколко години продължават и после тези проблеми влизат в различни други роднински връзки и това любезността и грижността и чувства, които към един на друг има, после човек някога в къщите има това чувства, че не обичат на един на друг и после развалят къщите също. Едно време е било, че когато ние сме казали, че в европейския свет заради свобода има повече разводи или не са спокойни къщите, в къщите няма спокойствие и процента на разводите се увеличава. Мъж и жена не разбират чувствата на един на друг и с любезността, с обич не обръщат внимание към един на друг до някой време и началото, който обичта има, накрая те стават един на друг враг в Европа. И причината това е, че заради обществото или заради околна среда, те един на друг не вярват. И вярата се намалява и накрая резултат това има, че развалят къщите. И за нас също. Това е вече, трябва да притесняваме, трябва да тъгуваме, че в Ахмедите семейства също е почнало това. И наистина развалят някъде семейства. Тук също аз някога получавам от Каза рапорти, писма и някога гледам, че някъде има процент се увеличава за разводите и за развалените, да се развалят къщи. Затова всеки Ахмеди, един момин, един вярващ, на всяка точка трябва да обръща внимание и трябва да опитва да труди на своя околна среда да увеличава. Тогава истински Ахмеди ще бъдеме. В това събрание също трябва да обръщаме внимание към това също и трябва да постигаме високите нива. И после трябва да обещаваме, че ще бъдем постоянни. Ние трябва също това да спомниме, че ние на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на обещание Месия истинския обещание сме правили, че чисти промени ще праваме в себе си и ще бъдем цел живот постоянни в таква и сме подновили нашия бед, нашето обещание и винаги трябва това да е пред нас, иначе нето ние ще бъдем от тези хора, които грижат за своето обещание и нето ще бъдем от тези хора, които получават от събранието беркети и блага. Събрание има и когато вие песни пеете или поема пеете и после на МТ, когато показват и опитват да бъде по красен начин с голяма тръпка и казвате, че дни дойдоха за беркети и за блага. Значи блага, дни на блага и дните на беркети. Ако искате да получавате, тогава да имате нужда от таква, значи да се боите от Аллах Таала със свършен начин да изпълнявате законите на Аллах Таала и законите на Мухаммад саллаллаху и обещанието към Хазрат Мухаммад саллаллаху. Иначе дни въпреки ще бъдат, наистина ще бъдат дни за беркети, но ние няма да имаме никаква полза от тези дни. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че това не е някакво светско събори или някакви веселби, че дошли сте, гледали сте истинските блага и беркети, които са, вие трябва да получавате
блага от това. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам какво искали от нас? Няколко думи ще ви представям. Представям няколко думи. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, всяка една дума на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, всяка една дума или всеко едно изречение, което изпълняват, наистина те може да стават хора на Аллах. И това е целта на идването на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че нашия господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че да бъдете истински хора на Аллах Таала и не само хора на Аллах Таала, който Аллах Таала ще обича. Сега аз ще ви казвам думите на Хазрат Мухаммад, думите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и на негово истинския начин изпълнение. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали: вие, които сте правили бейт на мен и на мен сте приели хакам и адъл, след това някой моето решение, който аз съм дал ви някакъв закон или някакво решение, тогава вие трябва да тъгувате за вашия вяра и страхувате, че тези, които вашия сърце е пълно с различни лоши обичаи и който аз ви спирам, ако наистина вие сте приели от сърцето, че обещание Месия е един съдия, тогава от неговите заповеди и тогава хвърляте цялата сила и всичките оръжия пред него и от неговото решение дайте цялото уважение, за да бъдете приети при Аллах Таала и да приемете величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Достатъчно е пред вас свидетелството на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че той ви е казал, че той ще бъде пред вас съдия и той ще ви учи религия. Значи тези хора, които гледат на думите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и да изпълняваме всяка една дума от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, те са думите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че всяко едно решение от обещание Месия и всеки един заповед, който той е дале, да уважаваме. Не само ще уважаваме на обещания Месия, уважаваме на обещания Месия думите, даже ние ще гледаме думите с цялото величие на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Това е нашия късмет и добър късмет, че ние на нашия имам сме приели, значи обещание Месия сме приели. Който открито ни е обяснили религията, който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е дали на нас, за да някой да не казва, че ние не сме разбрали правилно начин. Значи един Ахмади, когато прави бейт, когато обещава, тогава той трябва да грижи за своето дела и светските желания и светските работи, да не удалечава на него от своето обещание, от своя бейт. И на истинския начин такъв човек бейт, който е, това не е бейт, то са само от уста неговите думи. Значи тези дни, които са на събрани, всеки един Ахмади трябва да провери на себе си, че той е на кое ниво е. На джамаат предупреждение правили Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че Аллах Таала е създале това джамаат и Аллах Таала ще подкрепи и без брой наказание, без брой знамение той е дале. И целта на Аллах Таала това е, че това е джамаат на последователите на джамаат. И на края на време света ще идва. Но първо ще идва най-доброто време, който хора ще бъдат на първия век след обещания Месия. Значи те са от думите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че затова хвърляте от лъжливите дрехи от себе си. Цялото внимание обръщате към Аллах Таала, защото когато Аллах Таала ни е дале блага вест, че след обещания Месия
вечния хилафът ще има до съдния ден с нас, тогава ние да получаваме полза от хилафът, тогава ние трябва да трудиме, че след едно поколение, второто поколение, да слагаме това сила и една тръпка, че те да бъдат свързани с хилафът, че ние на всека една нашия дума и нашия дело заради Аллах Таала ще праваме. И ако това няма да бъде в вас, тогава ние няма да мечтаеме това прекрасното време, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е казале. Даже ние ще бъдем в пълна тъмнина и ще потънеме в тъмнина. И затова трябва всеки един Ахмеди трябва да обръща внимание и да труди за това. И също Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че където моето хора, моя джамаат, да има една сила, че те да споменават на Аллах Таала, същото да личи от тях, че те обичат един на друг. Не само, че молитви да правят, даже след когато са постоянни в молитвите, тогава трябва да има в джамаат един обичта, едно уважение. Това е Хазрат Масих Мауд алейхиссалам мечтаеле от своя джамаат. И когато това нещо ще има, тогава ние ще бъдем тази джамаат, който е джамаат на последните хора. И тази обич, който ще има между нас, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни обърнале внимание към грижа за човечеството, както той е казале, ако така всеки един от нас така ще грижи за права за човечеството, тогава една промяна ще бъде в тези дни. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в обещания Месия е казале, че с създанието на хора, че с човечеството, моя религия, това е, че докато няма да молиш и за своя враг, тогава с вашия сърце няма да бъде цялото чисто. Вижте колко сме от нашия джамаат, който, когато има различни проблеми, ако това ще мислите, тогава не може да имате проблеми. Когато един вярващ човек на своя враг и който не е мумин, който не е вярващ, с него ще моли, тогава да разберете, че той е със своите хора колко ще прави молитва и как ще грижи за да прави молитва. И когато такива молитви ще бъдат, тогава Аллах Таала с приятен начин гледа към своя човек и с обичта обръща към своите хора. И когато Аллах Таала гледа с приятен начин, тогава на неговия светския живот и отвъдния живот двете се стават много прекрасни. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам това предупреждение или съвет винаги трябва да бъде пред нас. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, Аллах Таала милост има върху вас, защото той ви е дале сила, че той ви е дале този око, който вие сте разбрали, че обещания Месия е от Аллах Таала, това възможност. Аллах Таала ви е дале. Ако той няма да даде това милост на вас, това възможност на вас, тогава както други хора пасуват или обиждат на обещания Месия, така вие ще бъдете от тези хора. Както хора обиждат, така вие ще бъдете от тези хора. Ако Аллах Таала няма да бъде милост към вас и милостта на Аллах Таала да не бъде с вас, тогава помислете, кое е дръпнало на вас. Това е само милостта на Аллах Таала. Да не мислете това, че ние сме мусулмани. Ислам е много голямо възнаграждение от Аллах Таала. Оценявайте тази религия. Но оценявайте тази религия и бъдете благодарни. Само с име да бъдете мусулмани и с име да бъдете Ахмеди, това не е нищо. Истината това е, че това милостта, който е от Аллах Таала с Ахмедият и с Ислам, който сте приети,
Това трябва да оценявате. И как трябва да оценявате това? Че в това философия е това, че който не се получава от само езика да казвате, че вие сте Ахмади. Всичките... Ислам означава, че цялото с покорността да изпълнявате заповедите на Аллах Таала. И разумето това е, че истинския начин да изпълнявате думите на Аллах Таала или заповедите на Аллах Таала, това означава съвършен начин изпълнение, че с цялото тяло, с цялата душа да бъдете пред Аллах Таала. Когато един момин това състояние има, тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е представили един стих от Корана, че Аллах Таала е казал в Коран Карим: защо не? Който пред Аллах Таала, който принадлежи на Аллах Таала и той върши добрини, тогава неговото възнаграждение при Аллах Таала има и те няма да страхуват и няма да тъгуват. Значи Аллах Таала е обещал с нас, че който да е с цялото внимание ще обръща към Аллах Таала и ще уповава на Аллах Таала и удоволствието на Аллах Таала ще бъде най-пред пред него и неговия страх и неговата тъга Аллах Таала ще отдалечи от него. Есан означава, че да бъдете добри към другите без своя полза. И това също е, че в своето знание и в своето дела да бъдете искрени. Човек, който върши своето дело или който негово знание има, с добро намерение да бъде и с добри дела да върши и никакъв начин да не има някаква грешка или някакъв слабост в неговите дела. Това е истинския начин, това е състояние, който може да наричаме, че да обръщаме внимание към Аллах Таала. Това е нивото, който всеки един Ахмади трябва да труди да постигне на това ниво. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казали, че това ниво ни дава мястото на истинския Ахмади, истинския мусулман. Когато той е приеле нашия бейт, ние не трябва да радваме само това, че ние сме правили бейт на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че ние сме станали вече Ахмади. Даже ние трябва да опитваме, че да постигваме тези нива, които Хазрат Масих Мауд алейхиссалам мечтали или ние обяснили. За бейт хора, които има добър късмет, които са правили бейт, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали: аз ви истина казвам, че това е едно събрание, което Аллах Таала е подготвил за вас. Благословени са тези, които получават полза. Тези от вас, които са свързали с мен, да не бъдете горделиви само заради това, че каквото вие искахте да получихте. Това е самата истина, че вие наистина от тези наверници, които отказали са от мен, малко по-добри сте от тях, че вие приехте, вие не сте от тези хора, които са отказали, те са отказали от мен и са техния повелител е сърдили от тях и вие сте по-добри от тях, че вие сте опитвали сте, че да бъдете далече от гнева на Аллах Таала. Но също това е истината, че вие сте близо до този извор, който Аллах Таала е дале за вечния живот. Да, вода още не сте пили от това извор, вие сте близо до този извор. Значи търсете помощта от Аллах Таала, че той да ви даде възможност вие да пиете от този извор вода. Иначе, защото ако Аллах Таала не иска, вие не може да пиете тази вода. Вие не може да получавате беркет или блага от Ахмадият. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че аз истина ви казвам, че който ще пие от този извор вода, той няма да умира, защото това ви дава вечния живот и тази вода ви спасява и ви спасява от дявола. И какъв е начин да пиете вода от този извор? Това е, че който Аллах Таала ви е дале две грижи, права за Аллах и права за човечеството. И с цялата
едното е права на Аллах Таала и другото е за права за хората. Това е този ниво, който всеки от един трябва да приеме и да постигне на тези нива. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, също един много голям милост има, че той ни е дали един много голям възможност, че той е основавал събранието, където ние слушаме добри думи, религиозни думи и от един на друг обич получаваме и знание увеличаваме. И той ни е обърнал внимание, че ние да постигаме на тези нива, които той е мечтал от нас. И още едно важно, много той е обърнал внимание, че всеки един Ахмеди от нас трябва много да обръща внимание. И това е, че на своите знания трябва да увеличавате. Днешно общество, светски знания много увеличават, висше образование, такива неща, но религия въобще не интересуват, че религиозно знание да увеличават. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, истинска промяна е свързана с това е, че вашия религиозно знание трябва да, или информация трябва да увеличавате. И това само и само чрез Хазрат Масих Мауд алейхи салам може да получиме от неговите книги. Хазрат Масих Мауд алейхи салам без брой книги е оставили едно голямо скровище пред нас. Значи, ние трябва да обръщаме внимание и даже много внимание, че да четеме на Хазрат Масих Мауд алейхи салам книги, които книги са преведени в английски. Тези хора, които знаят английски, да четат английски, които знаят урду, те да четат урду, и които различни преводи са, 4-5 томи са преведени, които знаят урду да четат, че това е нашите ние, които знаеме, още много знание имаме, които трябва да знаеме. Защото който той е обяснил, това е тълкуванието на Коран Карим. Защото най-вече в нашия време, който знание или информация има за Корана, това е на обещания Месия. Аллах Таала е дале за Коран Карим, който често рецитират. Аллах Таала е казал за тях, че Коран Карим е една жива книга и една светлина има пред нас. Аз много пъти ви казвам, обещания Месия е казал, които са свързани с мен, съветвам, че Аллах Таала на този джамаат само за това е създал, че той да даде ясни знамения. И защото без действия или без дела въобще няма никакъв напредък. И тогава има напредък, когато вече знаете знанието на Корана или да разберете Коран. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че аз искам, че чрез вашите дела да показвате красота на Ислама пред света. Аллах Таала затова ми е изпратиле, че четете Коран Карим не като една приказка или една книга или философия. Вие трябва да четете книгата, когато четете Коран Карим, че тази е книга на Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е обръщал внимание на своите вярващите, че нашия задължение това има, че ние да разбереме Корана и когато рецитираме, да разбереме красота на Ислама и да обясняваме на другите хора, че това е учението на Корана и това е най-голямото оръжие пред нас е Коран Карим. Никой млад или никой човек, никоя жена не трябва да има никакъв комплекс, че хората говорят срещу Коран Карим и ние как ще използваме този оръжие. Това е оръжие и най-силното оръжие пред нас, знанието на Корана, който ще победи пред всичките религии. И ние трябва да учиме Коран и напред трябва да обучаваме на други хора и за него рецитиране и за разбиране. И тези хора, които обвиняват на Ислама, нашия задължение е да затворяме на тези хора устите
И всеки ден, който на Коран и на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много мръсни обвинения разпространяват в света, нашия отговорността има. Това не само няколко хора от нас да са отговорници, не само от няколко хора, които Худамул Ахмедия или Ансарула. Всеки един Ахмеди е задължен, мъж, жена и момче и момиче. Всеки един е отговорен. За всеки един от нас прекрасното учение да представи пред света. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия е казал, че сте влезнали в джамата, вие да бъдете по-различни от другите хора. Вашия живот да бъде съвсем различен от предишния. Каквото вие сте били преди, да не бъдете същите. Да не мислите, че Аллах Таала по пътя на Аллах Таала вие ще промените, вие ще бъдете много врагове ще имате, защото който хваща ръка на Аллах Таала, никога той Аллах Таала хора не може да унищожават на него, и на когото е приятел Аллах, тогава на него никакво притеснение не трябва. Ако има някакво притеснение или някакви мъки заради Аллах Таала има, тогава той въобще не обръща внимание. Тези дни за него са рая, че заради Аллах Таала получава някакви проблеми. Ангелите на него хващат с двете ръце и той е още по-силна връзка има с Аллах Таала, и той Аллах Таала дава заповед на своето ангели, че грижи за моя човек. И тези няколко думи, които аз съм ви казал, много малко, кратко, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е казали, те са много. От тях много малки неща съм представил пред вас. Ние трябва да изпълняваме тези неща и в нашия живот да има една промяна, който да бъде за удоволствието на Аллах Таала и да получавате близостта на Аллах Таала, както аз съм преди малко съм казал, че тези събрания на нас, чрез тези събрания да има промяна в нашия живот, в нашите дела, в нашите думи, и тези неща, които говорихме тук или говориме тук, да имаме пълна полза от това, и всеки един трябва да обръща внимание към себе си, че той на кой ниво стои и дали ние опитваме да постигваме тези нива, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам мечтаеле от нас. Тогава ние може да получаваме полза от събранието. Иначе това също е като светските събори, или Аллах Таала да ни даде възможност, че ние всички да изпълняваме тези неща. Още едно нещо искам да ви казвам като за организация, че всеки един човек да гледа около себе си с внимателно, че в събрание това е много задължително за вашия защита и за защитата за тези всички хора, които са участвали в събрание. Тези хора, които са дежурни, някои дежурни не обръщат внимание към намаз, и за намаз трябва да има трябва да грижите за намазите, които са дежурни. Те също да не мислят, че някакво задължение има, затова намаз няма да правят. Това е целта на събранието, че да грижиме за молитвите. Аллах Таала да даде възможност на всички. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله